Здравей, че потребители на Pornhub. Аз съм Келто 6. До мене отново е с мене тука Гош от Каре Гочко. Нали бе? Коста, филмари. Да. Снимаме втори епизод на... По-скоро 22. Трети. На GTA Сан Андреас. Ще изпълним мисията, дето ни крашна миналия път, съжалявам, за което... И да, последния полет на... Горено. Морено. Carl, it's Woozy. I've got some information for you. Hey, Woozy, what's the business? My man found that van you were looking for by the helipad downtown. In Torino? Apparently he's Славец съм четвърти козване, ще се втори до четвърти ура. За прибиране в часовете му. Дай от това. Ебати филмарите ми. Не са ти, брат. Как оставям чета? Давай ви как сте. Между другото, ако не сте забелязали, всъщност няма как да не сте забелязали толкова шибаната и чуканата резолюция. Курс за OBS. Да, това просто заснимам с OBS в момента 60 FPS. Ама не мога да правим резолюцията. Не мога да правим резолюцията, защото да. Защото не поддържа монитора ми тази резолюция. И съдейте монитора ми, който всъщност е телевизор. Да. Монитор ми е телевизор, брат. Смятайте за коста. Не, братлета, сега, що е малко сега? Ако някой има начин, брат, знай някаква идея как да оправим тази циганика, брат. И съм 100% сигурен, че микрофона ми е много по-добър от миналите пътища. Да, братле. Сигурен съм. Не знам, просто правих някакви тестове, OBS-а супер работи, обаче... Шаут-аут за микрофона, бре. Шаут-аут за... Извинете за читът. Просто изведнъж ми стана топло и CJ реши да... Да бъде готов. Това е кола караме? Караме привидно. Опа, извинявайте за думата. Аз по принцип не съм расист. Добро. Много ясно. Пътва полица, погледи полица. Nobody punch, CJ. Няма го стрепен, човек, аз нямам читове сега, да не съм го готин. Много ме е странно в момента, като записвам с корено различен рекордер, защото не съм толкова готин по принцип. А дали в момента се чувам, бе? Топ от. А, между другото, да я знам. Може и да не се чувам, брат, защото обиди съм много готин, брат. О, не е като стария ме рекордер. Скота и порнохата и всичко. Порнохата, така ли, аз, както ви казах, този клип ще го кача първо в... О, шит, ще го убия. Така, така, брат, ще убия те сега. На една звездичка, брат, ще оттрепа така. Няма, всичко е под контрол, е. Кажи ти някаква игра да играем, бе, филмарите. Няма, няма да цъкаме някаква така. Аз сега трябва да се свърша с Андреас, Outlaws, така ли, Outlaws? Пигмен. Вау. Нигър, стоп. Опа, съжалявам за домичката. 100% има от вас някой черен, който ме гледа. Ха-ха, разбира се, че няма. Да, брат, от тези... Колко абоната е мъжко, брат? Колко е? 32... 38? Брат, 38 абоната по някакъв човека са негри, брат, от някакви генгове, ще гонят, брат. Ще ме гонят, да. Ще търсят, брато, да ти е бъд. Защото да. Да, така е. Сега как да го мина това, сега аз не знам какво трябва. И така, точно трябва ходиш напред, сега спри избасухта и мама ми, аре, чао, фирма. Още не. Не, така трябва да си ти на 5 км от него. А ти гледай какво правиш, да се измъкна тук заради тебе. Как се измъквам? Аз не исках. Ей, спри, стигай, спри, той сега ще настигне. Спри сега, стой. Аре, брат, спри сега. Си за, брат. Чакай малко, ниджей викай, куча на ислама. Чакай сега. Тапа, гра. Правим е така. Базука, базука, така, Криско Beats, Криско Baby. Новата песен на Криско много харесвам. Бен, така не мен, не Бен, Бен. Давай, де, цели го е. Ей! Ей! И не го оцелих ми, аз да не съм толкова про. Ей, това ли си добър на чите стана, брат? Сега ако ме хитнат, знаете ли как ще умра? Ще се смея. Не, ей, тук ще спра, ще ви оцеля, че аз ще чаях малко. Ти си на мотор, тъй че... Такова хитват, ма хитват. Не, между другото, хитват е по-трудно на мотор. Не са толкова точни, не мога да го кажа. Аре, брат. Ох, fuck me. Не искам да фейлвам тази мисия, тази мисия я мразя в душата си, в червата си. Просто червата. Не, хитвачо, ма няма много хитвачо по куци. Така, хвърляй тука мотора, няма. Вау. Неееее! Тази... 30 дни!
Бам! Майк Торино! Майк Торино! Fuck you! Fuck you с 18 бона! Кой кавашник? Ама бърнинг... Ама дигал, брато, what the fuck? Ама дигал. Хубаво задигва, ама то... Не дигала, брато. Окей, измем дигала, обаче... Зами кой ти имаш круг. Ако се подпаля, влиза и лазерото. Блатото. На Шрек. Не, не. Аааа! Влизай във водата! Горим под вода. Не! Брат, не! Горим под вода. Това да не е SpongeBob, бе, брат. Какво правиш, бе, брат? О, факен! Вие бати ли са? Знаеш кога пеша шоуче до там? Не, пеша ми! Дай му на моторетката! Ньо-ньо-ньо! Като говорихме за моторетката. Да. Това само... Това много беше кърни. Искате ли да този епизод ще мине, мисля, че две мисии, няма да се оплаквате за аудиото, защото True 60 FPS сме, ще демек на 60 FPS сме, също и микрофон аудиото е по-добре, също и резолюцията на играта е по-добре, не, също не. И... Добре, да не, ама също и няма се оплаква. Само този епизод ще е така, обещавам, правя тест. OBS общо е кенсър. Не. Монитора ми е кенсър, OBS супер добре записва маса. Не, не, OBS е кенсър, защото не ти съпортват. Брат, той съпортва епат и смешните резолюции. Някакви шантави резолюции. Е сега, брат, лекът ми покажеш тия глупости, нали, по това, брат. Изподели и такова, екран, брат, бати и смешните резолюции, брат. Да, 800 на 632. Брат, 958 на 334, брат. Какво се случва, бе, да не съм пуснал някой мод, така да е, чит за крейзи хора. Crazy bitch. Ще това моторет кара, дай назад на CJ. Не, Лафаера, но трябва повече спус за Лафаера да го кажа назад. Лафаер. Той с кава Лафаер Томта. То, не защото съм на противоположната страна на вятър, ли да знам. Не, брат, ле, какво ти трябва скилз, брат? Това тази игра не е... Чай, коя ми сега се спомня. Окей. Нищо не видях, обаче окей. Нормално се чувам от живото. Нормално бия се на моя пред. И така някой ден ще превърчим тази игра успешно, но сега малко ще така ще гледате... Умения с мотор са те. Мотор ли? Да, буквално беше умения с мотор. То това е мотор, бе. Не, това е... Скутер, скутер, генг, генг, скутер, генг. Така, това беше кринч. Вижте какво правя сега. Скутер кидува това. Не преша. Вижте какво правя, тук зигзаг, а мото генг, така де, мото клуб. Мото клуб, парно. Стара Загора. Така. Някой ден ще си купя мотори аз. Обещавам. Брата с парите. Да, нали, 38 абоната, които ме гледат само 3 човека, нали? Значи, брато, ако това клипче няма поне, ми 50 гледания, брато. Спирам да качвам, не бъде канцер. И 10 лайка, брат, направо ми канам ще го убия, брат. Толкова ще почна да хейтя, брат. И както... Ма на хейтър всичките, брат. Следващия епизод, брат, ле... Член хейтър. Взрив. Между другото, ако искаш да кажа и... Ей, не, брат. Адрес. Първо хапа. И сте пари, бе. Аз съм бил богат. Райдер. Приятели. And I killed fucking shot tip CJ, аз не исках. Да насили сестра. Моля. Райдер, fuck my sister. Got in one at the back left. Ah fuck my sister. Yeah. Ah fuck my sister. А не това беше Sweet Home Alabama. Не бе всъщност. А искам да видя Улзи без очилата. Искам да му видя чинчичките. Готините му. Ти ви очички. Като на ония отзаде. На ония отзаде. Нищо не разбрах какво сега трябва да правя, ама няма и значение. Някой съмнителен печал не се обаде. Да, класа са. А, тук ще гърмим една гейка. Бум, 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 гаража. Аз съм в гаража. Окей, друг гараж. Жута. Виж, мога карам тук назад. Да, защото тръгваш мене, за да го караш, но като си бърз. Като си бърз, да, като си засилил, за да го караш назад, трябваш първо повече скил. 26 долара, откъде е дойдох? Просто някой дропнал ги. Леми, Килмастър. Някой ги е дропнал. Вау, вижте не бъде. Вау.
другото как е за 30 дни? Мен ма не нещо такова. От това, те порейчки. Ба, никой не му пука. Да, аз правя гледане. Зип. Зип имитира българската марка, известната марка Gap. Gap. Victim. Victim не знам кое имитира, да я знам. Nike. Adidas. Не, брато. Pro-Labs. Има една марка, брато, която в играта, брато, тя се казва Eris, брато. Eris. Той има тениски бинг на нея, брат. Те буквално и GTA 3 има, брат. Те са, GTA 3 кой играе, брат? Искам GTA 20 да скъмна или GTA 3. То моля го пригазим се. Какво искате да правим, брат? Нещо искате ли да се случва? Какво искате да правим тази проекта? О, не, аз ще се превърча като един обикновен ютубър. Защото може би ще участвам в някои други епизоди като коментатор, а не просто като... Коментатор? Да, не просто да... Все едно съм на мача на ЦСК. ЦСК, всъщност ЦСК, беро или да я знам, аз не гледам футбол. Круто, беро е, бе. Да, да. Само ЦСК. О, не! Само ЦСКА е лески, нищо не сте чули. Да, лески. Нищо, че брат, не разбирам от футбол. Някой като ме пита, като кажеш се на Черно море, всички са лооо. Ти си някой, ти нямаш нищо общо, брат, да си на близко до морето. Морето ти е на 200 км. Не, те просто, те са един отбор там с едни черни майко костюми ли бяха. Не помня, нямам представа. Не, брат. Вижте, сега тук правим е така. И ги убиха. Някакво да купеле стреля. По-моему, аз не съм стрелял, аз ги блъснах. Аз ги блъснах честно и почтено и легално. И с тези маски, коронавирус. Да, коронавирус. Пред 92-ра се знали за коронавируса и те го предвиждат. Рокстар предвиждат коронавирус. Това е време за Canon, брат. Сега какво правим, аз как трябва да вляза вутре? Ете, колата ми подпуш всяко, а застреля някой съм дед. Не, те няма да се постраля, трябва да бавиш. Е така. Дяволите са ти. Не знам, бро. Не знам, аз съм гош от почивка. Гош от почивка, брат. Сега, излезте от фабриката. Ами сега как ще изляза? Аз се включих бомбата. Аллах Акбар. Аллах Акбар. Така сега правим е така. Мърдай, бе, ще се взривим тук. Искам да спася и вашите и моите задници, ама. Аре, лев, това функчат. О, не. Аз ви казах да лев фрум. Да лев фрум. Лев фрум да сърва. Сбягайте от главните порти. О, така. О, вижте, това вече е така завинаги. И като GTA Vice една мисля с нос хеликоптерче. Хеликоптерче. Мисля, всеки от вас се знае там. Не, никой не я знае. Окей, може и да я знаят. Как ще не я знаят, това, брат? Това не е кенсър мислята в GTA Vice, брат. Буквално. Вижте един лош истър ек. Не, истър ек ми едно нещо, дето тук сега малко така. Е, това тук, дали мога да стане? О, не, аз помисля, че не мога. Излизай, брат, докато може! Сега в момента ще вземем на най-добрия лоурайдер в играта, може. Дойдохме до тук да вземем кола и да се върнем. Това беше най-излишното нещо на света. Няло? Но това кола е... Тош го прескрипа. Това кола е баш лоурайдер. Това не е. Обаче може... Как ги пъска? Ако взрият, брат, не ще дойде още една. Знаме, е тук е. Не, брат, не, тя ще дойде. Не, няма да дойде, тук е точно. Отивам да експлорвам. Не, там ще почакам. Ей, сега ще ги убивам, искам да видя кое има тука. От, това? Колата дето гръмна... Уааа, чакай, може да влеем в нея? А не? Тя е взривена, брат. Тя беше друг цвят, не? Не, същия си. Черена? Не, не беше черена. Имаме хелт, брат. Това е много готино, имаме дигъл между. Дигъл, няма. Дедър дигъл, по-прав, съжалявам. Ой, Йогър! Как си оцелява, бе? Вие расисти ли? Чета вие расисти? Между другото, вие расисти ли сте? Ако да, напишете долу в коментарите, ще ми е приятно да прочета, ще ми е интересно да прочета за вас. Ако сте расисти и харесайте видеото, праснете ни палец нагоре, субскрайбнете се за по един вашия... лайк, обаче... Един Шрек, лайк, нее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 ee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 
Не ти, между другото, ако паднеш на кръгло... Между другото, просто знам колко пари сега ще взема и, и съм супер горд с факта, че да. Падаш? Нямам представа колко време записвам, между другото, защото... OBS, ха-ха, power. Писете ни пиксел пачка с OBS, ха. 25. Поне на него, не ми покава. И сега сейваме, е така... С... С ней утрел.
Сякаш правим това. Боже, боже, ценяваме мисли, превъртяхме играта Омага. Сега не готвим с нещо. Отивам да му сменя прическата, бак. Сега ще го привлечем. А го привлечем. Много мъдравите. Не, няма го привлечем. Как няма го привлечем? Ай го привлечем. Ай няма кафе мизерни. Кой си е мизерник, си е мизерник. Ай го привлечем, гледай кафе търбо. Цей царво. Ей, упа! Ама то тук няма яки магазини, бе, ти не разбираш. Ей, тук има едно. Ей, Suburban, аре там. Там не съм бил. Бях в Бинко, бях в Зап, Азип. Зап. Зап. И между другото има много пари, трябва да ги изкарчат по някакъв начин. Между другото, можеш да залагаш брахле на конски състезания, да чеш пари. Конски състезания. Да, по конски състезания. Те са зад коне. Не, по конски мори. О, тук има някакви яки NPC-та, някакви по-шантави. Шантавите рисунки. Тато. Искам Татус. О, искам Татус на калашник, брат. Искам Татус. Не, искам Татус, искам Татус на Чинг Чонг, знаеш. Не, брат, аз ще са калашник. Е, това е, това е... А, тук са други Татусите, бе. Птица искам, да, разбира се, как ще други са. О, това са, ама това е долно. Служи горе. Не, горе, горен гръб, бе. Каде, бе? Това няма ли горен гръб? Айде го гръб. Просто гръб. Его е татуировката. А, не, верно са тук други Татусите. Ами, ти ретард. Уааа, аз не знаеш, че други Татусите. Ей. Това много тъпо е, брат. Тук кой има? Кой пред трева? Ей. Искам, брат. Така. Какво е това да е в играта? Розичка, искам една розичка. О, да, гън съм розис. Дистерекс. Гън съм румърс. Така, мишница. Мишница? Имаш татуировка на... А, мишница. То много жалко ми е направи кръст. О, да. Е такъв. Защото вераме в Jesus, алелуя. Ми така е, точно над магазина има такова нищо, гърда. О, да. Няма калашник, ма има лузи. Ето, ще ходим, трябвам до Лос Сантос, брат. Тясна гърда. Пак тревичка една. Ние сме големи. Нищо, че ние някакво трепим дилърите. Да, ние трепим дилърите, брат, защото не харесваме такива. Кой е това, брат? OG, нещо си яко е, ще отложим. За тофик, какво пише, брат? Аз съм бати таша, не мога да чета. Няма да трием, брат, как се трият татуировки, брат? Ми с гумичка, брат, замоля ви. Брат, съжалявам. Кой има там? Нищо няма, брат. Моля да спогнем в огледалото по. Даче. Ей, тези татуировки ми ги направи. Искам на едва аниме момиченце. Аниме момиченце. О, ало, да. Вижте, Джизус. Спрейк он. А, вижте. Сатаната. Погледне, не. Чуйте гласа му. Познавайте кой е този? Този, който преди малко убихме уж. Хипи шопър, бе. Хипи шопър, бе. Годбай. Мале, то не знам как се правят е така да се преправиш гласа на това. Чакай, ай го привлечем, Събърбан. О, не. То Събърбан е най-гласен. Те знам, потника няма да го махаме. Събърбан е много гнусно място, бе. Да, знам. Събърбан е най-мизерният магазин. Бинк има бялата тениска, която е много яка. Така, горнище, случай Rockstar, черно яки. Я, черно яки, може да ме скеп. Освен ако не съм го носил вече. Не, това е... Това е много тъпо, брат, не искам да го нося сега. Би го облякал по-късно, но не сега. Това е райдер носи едно и такова. Да, зелено яки, жилетка и тениска. Това звучи... Това е вече аз срещна кое. Да, е това. Аре. Не, лошо. Не, брат, лошо е. По-мяно грейката въртолица на свъкъщо. Това не, брат, това прилича на странен бъгъв мод на Стив скин, брат, в Майнкрафт. Така, тениска Суперба, тениска Бейс 5, не, тениска Бобо. Бобо. Сучер Меркюри. Това е черен сучер, но не бърки. Искам жилетка и тениска. Аре... Това не го ли гледахме преди малко? Да, аз слушам Rockstar сучер, но... Май то горни. Не, това е буза, това е дълъг ръка. Май. А не, това... Да, това е дълъг ръка. Който също се готвим? Абе... Това си от кавайрова. Да, знам. Не. То лоне трябва. Ма някакъв, но някакъв странен. Ще му сложим и дълги газ, ще е готов. Ама съм... Трябва да си купи го това. Червени гънки, брат. О, е, брат. Репрезентваме блю. Сиви къси газ, ще искам дълги. Само къси има, брат. Червени, ай, съм червени гънки. Червени? Да, червени. Що да не? Не сме някакви идиоти, не. О, добре, слагам. Не, това не това е, бега от къде, фанук да съм. Кръчана пастелено. Бягай го това. О, шит.
Кой, брат? Червей? О, дем, ще прилича на истински 80-тарско момче с джапанки, брат. Знаеш какво? Днес научувам някак си. Болят ме очите. Това изглежда като CJ, ма ревръз, брат. Буквално, изглежда като ревръснатия CJ. Да, между другото. Тъй ще са, само че обувки. Сега бели обувки имам с вами. Да, бе. What? А, не. Това са тя. Това са конверски, брат. Едно таки не са. Конверски? Не знам. Това са бели, бели... Я. Ай, това слагаме. Ревърснатия CJ. Трябвате, махни му ланеца и да направим. Няма го някакво сега до къща, брат. Забърви, учиме сега при въпросителния знак. Няма да правим други мисии, тя, нали? Учиме до въпросителния знак, аз знам коя мисия е май. Май. Да, тя е една мисия, която всички много добре. Не, аз май не знам всъщност. Искаш ти как е? Не, не ми кае, мога. Искаш ти спомнах. Пак ли е? Чай. Нещо, да си нещо. Чакаш 15 секунди. Няма смисъл. Ако е... Санчес се крие тук между другото. За експортиране дава пари много. Да, на интерфейс е на... Които всъщност дават пари, буквално инферно си... И сега... Ха-ха, хора, кажете чао на този град, защото отключваме пътя към този град. Йее! Този град е много по-яко. Не, то в момента не учиваме баш града, сега учиваме в малко индустриални, с пустински зони, да. В индустриални зони, бе, това е пустиня, буквално няма нищо в нея, бе. Има някакви планини, бе, блатото. А, блат. Има нищо друго няма, че. Искате ли да ви кажа нещо готвено за бетата на играта? Можело е да се тунингуват мотори. FR900... Ти си енциклопедия за GTA. Аз съм голям фен на GTA, обаче GTA Vice не е голям. Да, ще е правил, че 100%. Вижте, вече можем да ходим по този мост. Никак. Исках да ми покажа нещо между му. Докато сме тук да ви покажа нещо. Докато сме тук, да. Да, защото това втори път кога ще го видите от мене. Така правите е така. Па, да не направите простотия, защото като мен аз съм нещастни. Да. Да се катерим като някакви пълните изрежди. Колко мисли направихме сега, да? Две. Вау, много бързо. Точно с две ли минахме или една? Две, да. Това какво беше аз? О, шит, не се качвам догоре. Вижте парашют за фри. И най-якото е... Жуто. О, шет, някой ми се обари. Какво искаш сега? А, това е за той. Списък с търсени коли, не? О, на вид сам, брат. Задържи камчето. Гичи. Някой от това ме тъмнело, от сега ви казвам. Да. Е, така. Искате ли сега ще ви кажа нещо на много готино за парашута, как всъщност парашута е най-доброто оръжие в GTA San Andreas? Това сигурно сега си викате, добре, как ще е най-доброто оръжие? Еми парашутът е всички коли, примерно бронирани, които са, не са така имюнати, така да кажем, за великият парашут. Общото, кола не може да бъде взривена, гръмната, прострелена. Общото, ако колата е бронирана с всичко, парашута може да е взривена. Парашута. Да, парашута може да взриви всичко, защото парашута не съм мислил, че... Е, тък му щях да го направя перфектно, гледай, целият мозг го минах. Rockstar не са си мислил, че някой ще бие нещо с парашута. Затова парашута е едно от най-добрите оръжия в тази игра. Защото просто е ултимейт. Аз нищо не разбрах, обаче надявам се, че всички сте разбрали. Общото парашутът е най-якото оръжие, защото може да убие всичко. И да убие всеки, и да гръмне всичко. Да, $38 за фри, тук се ебаме задължително. Просто да. Ей тъй, защото CJ е як. Защото... Киш ще се деле, да. А след мисията с... Кой беше онази? Съмнява съм му. Майне, трябваш на Киш 69, малекъв съм просто. Ми всяко се пребе нещо. Камион. Маст. Тръг. Йо! Там е джетто. Отново този клип от глас. През 92 има улет такия екстре. What it look like I'm made of? Who? Oh, anger and hate. That's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. I said we'd take it for a spin. Here's the deal. Shit. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab? Get to each set of map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, oh, shit. And fail. First, what's the that GPS? Second, fail what? And third, who the fuck are you? Need to know basis only. Oh, one more thing.
А, бе, CJ може да управлява всичко и не се предснявайте. Аре, скипвай даже. Така ли е толкова? Това, е, това в момента е едно от най-готините превъзнаци в тази, според мен, защото има 4. Аз съм го карал в миналия епизоди вече. Така? Не на чит, ами... А, да. Бе, ти идем си... Намерил го, бе. Намерил си го? Ама има на едно място там до реката, дето се убиват на... Аз го бях открил даже в 17-ти епизод. И има ли го това нещо като отключено, като да си го кажа? Да, бе. Това, това но е яко, ако не би знам. Чай, сега ще кажеш. Много обичам е така да назумба. Някъде е тук е. Ама го има като буквално превозно сред. Ама не е така да си караш, нали, да го намериш ми, да е просто. Го има спалнато като, като така кола, да, дето да... да ги експортираш. Ааа, като замисли ти иначе. Аз не... Тъп си, брат. Да, благодаря. Окей, сега... Той джип не знам как ще трябва да му докара догоре, ма ще успее, нали? С кола имам никакъв шанс. Аз толкова съм запитвал е точно и толкова с кола да го минавам, никакъв шанс. Като не си спееш, малко по-вано се видиш, обаче 4 по 4 гумите се въртят малко. Тай виж това, това нещо... Ако има по-добра кола за дрифт, братле, ми кажете, че това е най-яката кола за дрифт. Да, вижте този лой как ще го взема. Това технически не е дрифт, защото е 4 по 4, ама не ми пука, бре. Това го вижте, да се едно завивате някакво шантъл. Курза е леджето, брат, това е диспет по яко. А, така, тук внимайте как завивате, много пъти съм падал от този мост. И сега е този лой, първо, ако го взема 4 по 4, гледайте какво става. Това е супер яката кола за дрифт. Това с нитро, братле, това в сампа ще ги пръска, човек. Имам 9 минути или колко? Не, им 6.30. О, аз трябва да побързам, значи. Ей, вижте, чао. Кажете чао на града, повече няма да отидем там. Не, ще трахвам. Това е малко спойлера на децима. Да, ма не е така да живееш там, да я знам. Не. Вече няма. Дърпа ми се от тук вече. Това ще отидем в един от готините градове, което е това звънта. Е, не сега, мисля... Вече сме в него до някакъв степен. Ти бай моторите, ти бай моторите. Експлуарвам. Да, стъпвам. Не, жутко, просто сега изпълняваме мисиите на ето турнето. Турето. Турино. За да му таковаме. Първо погледнете колко е гляно. Второ, в принцип, Rockstar много обича да даде такива мисии, просто да си експораш напред-назад. Затова е първата мисия в Сан Андреас, просто да обикаляш Лос Сантос. Това вече, за кой път минаваме. И по принцип, брат, хората, които се закупат игра, тая игра, всяка първа мисия в друг град е просто експорване. В Сан Фиеро е така. Сан Фиеро не е така. Напротив. Просто пътя до гаража и това е. Не, а, не е. И по-нататък всъщност. Да, не. Първата. Мисията, в която отиваш от това до Фред, измишления други там. Джето и е тея. И в Лос Сантос е така, между другото. Първата мисия с там колелата, генг. Само Badlands не е така, защото Badlands е това. Коя е Badlands? Badlands е... Тия горчките, в принцип се нарича падлан. О, ма ти си ги спорваш без това, като ти казват, сидете от точка А до точка Б, точка А до точка Б. Това е идеята, просто ти да експорваш напред, заради това са го направили. Което мен не ме кефиш. Оле, вижте как взимам този лой сега, супер професионалното. В принцип, Сан Андреас малко... Як да знам, една така игра е, че... Депресирам. Твърде много... Мапа е огромен, който е яко, но... Да знам, нещо... Не, не. Той не разбира тисински игри, хора. Аз това ми е любимата игра. В смисъл, историята не стане никакъв смисъл, много мисии са кътнати, които буквално нямат достъп, мисии нямат никакъв смисъл. Като последната мисия, като спасяваме Биг Бер. Защото Биг Бер е някакво... През цялата игра го референсваме, да сме някакво брат, ай сега ще спасим Биг Бер, брат. Караме го на такова... на рихап и е глава. Да, и... Много топ. Някакво Биг Бер. Давай, не знам, аз мисля, че историята си е топ, ама трябва да знаеш, за да играеш, за да разбереш историята, трябва да знаеш преди историята, която е 20 минути клип, който го има в YouTube и не само в диска, че го има, като си купиш играта, мисля. No, който буквално е 20 минути преди история на играта, които са кътсинове, които ги няма в гейминга, който виждате в момента. Каре, проекцията. Ако има някой мод или може просто да, буквално може да отидете да гледат видео. Няма да го оставя, защото да я знам. Никой не гледа. Може ли да си го намерите в YouTube, сега ще си. Ти я пишеш бан, че тя е... Като се замисля... Може да. Бе, сега да се върнем на мисията. В момента да, караме така, завой наляво, завой наляво, завой надясно, завой наляво, завим със свят. Сега тук ще чупим една ограда. Та ограда е много гличава. Та обжет може да се пробърне. 4.20 ще стигнем. Ето това ти казвам. Мисиум пасет, респект. 4.22. Е, на второ място. Ей, щях да си на 4.20, аз ти казах.
Шефо, аз съм шефа, тая къща ще стане моя. Та къща буквално е, това е много готина къща. В момента не е ли моя дори? Не, не. Не, погледни, имаме сейф. Имаме, макар че някаква отворена. Ей, Easter Egg-ове, Easter Eggs. Тук има извънземни на тези локации. Това е, това е бета между другото. Виж, тук има остров, който го няма на мапа. Ха-ха-ха. Малко е така. Това буквално е бетата на Сан Андреас. Ей, тук трябва да има нещо голямо, ама го няма. Като Алкатрас, буквално. Който е затвор. Who the fuck is this? Son, get back to the ranch, and I'll explain everything. And I mean everything. Can't you just tell me now? I guess not. Да, така, сега обаче... За края на епизода отиваме, което нали не се обади Джетро преди тази мисия. Отиваме да купим това нещо, което през цялото време ни беше червено. Ако някой не го е забелязал. Това има едно... Обаче ще отключи. Значи, сега ще ви спомня, защото съм нещастник, ще ви видят. Сигурно повечето от вас знаят GTA San Andreas, са играли и даже доста е превъртали по 5000 пъти. Като мен. Обаче сега ще отидем, ще... да. Сега ще отидем, ще купим... Ланг. Аз мисля, че се нарича, обаче това е... Ще събираме куби за някакъв печага. Да, по-кому се нарича Ланг. Не Ланг, като... като Ланг. Уау, ще е време. Това време не искам да... Не искам да побеждам втори път, след като се тръгна от този град. И общо взето сега ще... Ще отключим тунинга на кубите, ще отключим готините кубите за тунинга. Това изглежда като... много яко нещо. Бре, напушен сам, брат. На 200 USD, погледни козата, бе, брат. Това вода ли? Да, водата е това. Защото водата е такава, бе. Магла е това. Това магла е... Виж, в никой друг град е така няма магла. Или ако има е супер, супер рядко, като пясъчна буря. Пясъчната буря има само. Да, както и това нещо го има само тук. Има го и в гората, ама тя спада към тази територия, виж. От гората. Кой харесва от гората? Аз. Свърши между другото, в принцип трябва да свърши за 2-3 епизода, аз малко 6 епизода седях в нея. Или 5. Да, гората е много кратко. То, в принцип, то не се... О, първият път като превъртяваш играта... Провинция, да. Първият път като превъртявах играта, баяд ми са стори големичка играта. Та тук ще му имам ля сейвна. Ето, Лангкар. Чупаме от джама на... Е, паркирам си новото бебче тук. Така сега правим така. Това е готино. Това са 4 мисии, които са уникални. 50 000, брат. Отвен че търши. Това не ми бъркат нищо. Освен в душата. И в единия бъбър, който вече и го няма. Моля, ще купим това с... Да, можеш, може. И във байки можеш. Бах ти, каратист. Но я. Мърда, каратист. Сега отиваме. Тия коли са вече са наши, нали така? Ще пълним коли, които пак са наши. Не, тия коли не са наши. Имаме гараж между другото, мисля, май. Как е гараж? Там ли? Някъде отзад нямахме ни гаражи нещо. Не, нямаме, май, не знам. Не, не ми трябва да имаме. Друг епизод ще изпълним всички тези мисии. И това ще е май края на епизода? И да, това ще е май края на епизода. Ако, освен ако в момента не е прекалено зле качеството и да не трябва да го презаписвам, едва ли аз съм мързел. Аре, чао. Бец, май. Чай, ско беше. Бокут.